Продължаваме с тема, която със сигурност засяга всички нас и като потребители, включително всички около 200 и 2000 дружества, регистрирани по ДДС, трябва да актуализират касовите си апарати и софтуера им до края на месец март 2019 година. Целта е да се ограничи сивата економика. Дали обаче бизнесът е готов за това? Ще разговаряме с нашите гости, с адвокат Валентин Савов, Ричард Рибегов, който е председател на Българската асоциация на заведенията, и Станислав Попдончев, главният финансов директор на Българска стопанска камера. Здравейте на тримата. Здравейте. Готов ли е бизнесът за тази промяна? Първо трябва да кажем, че тази промяна е доста съществена и огромна. За първи път наредбата предвижда изисквания не само към фискалните устройства, но и към софтуерите, които ги управляват. В тази връзка бизнесът не е готов, а и в голяма степен не е информиран, и считаме, че тези срокове са изключително кратки и неизпълними. И в това число... Сроковете обаче говорим още от края на миналата година, и от Националната агенция за приходите казват, трябва да сте готови, няма как. Последно дори участието на от страна на НАП също декларираха, че бизнесът трябва да се подготвя бавно и постепенно, че отсрочка няма да има. Нужна ли е такава отсрочка? Според нас задължително е нужна отсрочка. Най-вече е нужно, отново казвам, разяснение какво трябва да се случи. Бизнеса в голяма част, малки и среден бизнес, в момента счита, че това е нещо, което беше при 3-4 години. Сменяме един касов апарат с друг. Вадиме го от контакта стария, слагаме новия. Не е така. Трябва да се смени целият софтуер, трябва да се актуализира целият софтуер, а това не е нещо, което става за 2-3 месеца. Ние това сме го правили в години. Сме го изграждали, обучавали хора на него, сега трябва да го смениме и това да стане за 2-3 месеца. И другото, което е, че има много такива притеснителни текстове, специално за нас, които могат да се тълкуват по различни начини, които водят след това до затваряне и запечатване на търговски обект, което е също много притеснително. Което може да се случи заради нередност в системата или пък заради малък детект. В момента може да се случи това нещо за неиздаване, примерно на фискален бон. След това, това ще може да се случва и за неиздаване на фискален бон, и за технически грешки, за които вече, нали, все пак ние в нашия бранш сме ресторантьори на IT специалисти. Да, ние няколко пъти сме коментирали за това, че новите бележки ще имат QR-код, с който може да се проверява дали самото заведение или пък търговски обект е вързан в системата, дали се отчита покупката или не. Кое е обаче основното ви притеснение? Спазването само на сроковете или, както разбрахме, и софтуера? Има ли някакъв проблем дори с изтичането на информация? Да, има такива проблеми. Проблемът не е единствено с срока и дали ние ще се справим в тези срокове. Ние считаме, че ни трябва допълнителен срок, не само за да се подготви бизнеса, но за да се подготвят и самите контролни органи. Има изключително много неясноти в самата наредба по отношение на тълкуване, прилагане, което пък позволява различно прилагане на текстовете от контролните органи, от бизнеса. Тази неяснота, тези възможности за различно тълкуване, съчетани с големите санкции, съчетани с възможностите за печатване на един обект, създават огромна правна несигурност сред бизнеса. Добре, дори една грешка може да доведе до затваряне на обекта, така ли? Точно, много точно, по-строги са мерките. Да, това е заради различно тълкуване или заради неясно тълкуване? И заради двете, според мен. Другото, което, че ние като бизнес не искаме да предоставиме, честно казвам, цялото ноу-хау, което имаме, защото считаме, че това не е част от фиска. Какво означава да предоставите цялото си ноу-хау? Освен информацията за покупките, какво друго ще предоставите? Ние считаме, че е редно да представим само информацията за покупки, което касае възникване на данъчно събитие. Тук искат сега да покажем нашите рецепти, да представим начина, по който изготвяме нещата, ноу-хау, по който се управлява фирмата. Това е всичко. В момента ние го имаме в софтуер. Ако този софтуер трябва да го предоставим на НАП, т.е. ние предоставяме целия си бизнес на НАП. Защо е необходимо това на НАП? Не се ли нуждае НАП само от информация за това какво е купено, какво е продадено, колко клиента са минали днес? Да. Основното обяснение е, че в различни приложения, които са част или са свързани с софтуера за управление на продажби, биха могли да бъдат укрити софтуери, които да не фискализират обороти, т.е. да укриват фискални приходи. Но това действително е информация, която е търговска тайна. Голяма част от нея, тя е чувствителна информация, има и лични данни в нея. И затова ние планираме на 11-ти следващата седмица една голяма кръгла маса с участието и на Министерство на финансите, и Национална агенция за приходите,
както и на министерства, включително Комисия за защита на личните данни, с широко представителство на бизнеса, на която да споделим проблемите, които има бизнеса и да чуем възможни решения от страна на институции. То не остава много време. Действително няма никакво време. Какво ще се случи, ако бизнесът не е готов, наистина, както декларирате и тази сутрин? Вярваме, че сроковете ще бъдат удължени. Сроковете ще бъдат удължени не само за да могат фирмите да се снабдят с фискални устройства и да внедрят софтуер за управление, но и наистина да прецизираме някои от текстовете на наредбата. Аз съм си изварил сега една от целите, за това казах сивата икономика да бъде ограничена, заради която обаче годишно се губят около 330 милиона лева от данъци. Означава ли това или може ли да се тълкува по този начин, че бизнесът не иска да бъде контролиран изцяло? Вижте, ако позволите да отговоря на този въпрос. За 2017 година събраните приходи от ДДС са 9,1 милиарда, като НАП подаде информация, че 83% от тези приходи са събрани доброволно. За тази година по предварителни данни са над 10 милиарда приходи от ДДС. Не можем да кажем, че бизнеса се старае да укрива обороти. И това е основното му занимание. Бизнесът трябва да работи спокойно в предвидима среда, да създава работни места и да реализира положителни резултати, за да плаща данъци. Кои текстове ви притесняват наистина най-много и кое трябва да бъде прецизирано, така че да е ясно, да няма възможност за много тълкования? Те са изключително много текстовете, които трябва да се прецизират. Това трябва да стане в едни работни групи, в които участва и бизнеса, и законодателя, и контролните органи, и административните органи. До този момент говорихте ли с Националната агенция за приходите? Кое може да отпадне или кое какво означава от неяснотите за вас? Водили сме много разговори. По отношение на яснотите има над 500 страници с зададени въпроси от бизнеса, конкретни въпроси по прилагане на конкретни разпоредби от наредбата. До сега нямаме отговор, но самото количество на въпроси, на ясноти, искания за разяснения, всъщност показват какви са проблемите на наредбата. Тя е изключително неясна и не може да бъде приложена в този CV. Тъй като започнахме разговор, това не е просто смяна на касов апарат, но много от хората или от дори коментарите бяха в самото начало за това, че някой ще се облагодетелства от това, че заради покупката на касови апарати, нали, фирмите, които ги доставят най-вероятно, ще спечелят много пари. Така ли е? Има ли изобщо такъв елемент, за да разсъждаваме в подобна посока? Нали, има достатъчно конкуренция дори в фирмите, които предоставят услугата? Това, което за момент, това не може да кажем така по този начин. Ние сме малък и среден бизнес. Нас не ни интересува да работим спокойно и когато влезе нова хедба, тя да е ясна. Да е ясна за изпълнение. В момента даже фирмите, с които ние работим, те още не са готови. Да, има 2-3 фирми, които са готови. Има 1-2 касови апарата, които са готови и може да се ползват, но трябва да се изчака по-голямо количество, да се види има ли грешки, няма ли грешки. И най-вече се даде време ние да апдейтнем нашия софтуер. И да обучиме хората. Колко време ви трябва? Ако сега отправяте послание към институт? Ако сметнете, че ние повечето време сме апдейтвали в годините това нещо, значи според нас минимум една година. До края на годината. Поне до края на годината. И то пак казвам, ако седнем на една маса с Национална агенция за приход, с Министерството на финансите, с софтуера, с бизнеса, защото ние сме всъщност тези хора, бизнеса, които трябва да приложим тази наред. Казвате, че не ви чуват, така? А ние трябва да участваме в изготвянето на даден закон, който след това трябва да спазваме. Един от проблемите е, че голяма част от търговците изобщо не осъзнават, че ще им се наложи за пръв път да ползват софтуер за управление на продажбата. Абсолютно. По смисъла на наредбата, включително софтуерите за фактуриране отговарят на тези изисквания. Една голяма част от бизнеса, който до сега е работил само с касов апарат, сега трябва да прегледа приложенията, софтуерните приложения, които използва в търговския си обект и трябва да ги свърже с фискалното устройство. Проблемът в момента е, че има 11 софтуера, които са посочени в публичния регистър на Национална агенция за приходи и 4 доставчици, на които са одобрени фискални устройства. И вие казвате, че цялото това нещо ще доведе първо до обърквания, после до санкции, то сурови санкции, заради това, че не се спазва наредбата, която би трябвало да влезе само след месеци малко. Да, безспорно. Това и вие по този начин виждам, че го тълкувате като допълнително натоварване за белия бизнес, но може ли белия бизнес да се изсветля още повече или борбата специално с укритите данъци трябва да върви в друга посока? Аз не виждам в момента с тази наредба какво ще накара хората, които до момента не са издавали касови бележки, да ги издават сега. Ако ти до момента имало апарати, които
отчитали, да кажем, всяка втора или трета продажба, другите оставали на отчета. Това е работа на Националната агенция за приходи. Тя има достатъчно ресурс или следва да има. Та може да види кой обект прави такова нещо, да се наблюдава. Той сега в момента с касовите апарати, които имаме, Националната агенция за приходи може в реално време да следи всеки един обект, ако реши. Добре, с едно изречение, какво е посланието на бизнеса и на вашите организации към институциите? С едно изречение от мен, ние искаме повече време, но това време да бъде използвано разумно, така че се прецизират разпоредбите на наредбата. Добре, благодаря ви за това участие. Темата, като гледам, със сигурност ще продължи.